До месец ще станат известни имената на кандидатите за кмет на община Пазарджик, на населените места и за общински съветници на гражданското движение Развитие за Пазарджик. Идеите и целите на организацията бяха обявени за първи път пред медиите след учредяването му на 5 юли. Предстои нещо, което мисля, че до сега не е правено в Пазарджик, да бъде проведена открита, обществено достъпна, публична процедура, в която кандидатите, които ще бъдат номинирани вътре при нас, ще бъдат избрани, като в този избор ще има възможност както участници в нашето движение, така и всеки един гражданин да задава въпроси на тях, за да се провокират и да се накарат те да представят себе си в своята светлина и със всички свои качества, така че след това, когато се проведе вътрешен избор, да сме убедени, че това са най-добрите кандидати. Тъй като по закон неправителствена организация не може да участва в избори, в момента от сдружението водят разговори с потенциален мандатоносител. Те разкриха само, че това няма да е парламентарно представена партия. Това сдружение не е създадено за да участва на едни местни избори и просто после да изчезне. Идеята е действително то, ако погледнете учредителният му акт и целите, които са заложили, те не са само да участва на местните избори, а и след това да има различни инициативи, които да спомагат подобряването на развитието на общината и контрол спрямо хората, които това сдружение ще излъчи, защото много добре познаваме случаи, когато хората, заявявайки, влизайки в политиката, давате ни обещания, но впоследствие се оказва, че не ги спазват. Развитие за Пазарджик обяви в декларация, че има създадени екипи, които работят върху нова програма за управление на общината и стратегия за развитие за следващия 4-годишен мандат. Като граждани се обединяваме, за да поставим интересите на нашия град и община на първо място. Ще работим за прозрачност, отчетност и открит диалог с всички граждани. Ще изискваме отчетност от нашите избрани представители и ще следим тяхните действия. Ще насърчаваме участието и сътрудничеството на всички, които искат подобрение и развитие на нашето общество. От сдружението обявиха, че ще разчитат на личности, които да ги отличават от останалите формации, които включват в името си за Пазарджик.